трябва просто да се копи-пейстне и да се публикува книгата, защото това е крайно не е качествено. Не търсиме тема, в която няма конкуренция, а точно обратната. Само за 10-20 долара да получите добра корица за книга. И честито, имате публикувана книга в Америка вече. Сега ще ви разкажа за техническите стъпки, които са нужни да извървим, за да публикуваме една книга. Те много се доближават до факторите за успешна книга, които преди малко ви споменах. Но тук по-скоро искам да ви кажа чисто технически как ги минаваме тези стъпки. От това да имате идея в главата си, до това да пуснете книгата в Амазон да се продава. Като тук важи и за двата варианта, и да сте автор, който имате вече издадена книга, и също така за човек, който тук що започва и се запознава с Amazon KDP, просто иска да започне онлайн бизнес. Започваме първо с избор на ниша и с проучване на нишата, проучваме темите и намираме тема, в която има добри продажби. Не търсиме тема, в която няма конкуренция, а точно обратната. Търсиме тема, в която има добри продажби. Как я оценяме с BCR и с BCR калкулатор, влизаме и търсиме поне 3-4 книги, които се продават добре. Може да четем, че книга, която е до 50 000 BCR, т.е. тя има няколко продажби на ден, около 150 продажби може би ще има месечно. Мога да кажа, че това е книга, която се продава така средно добре в Амазон. И ако намерите в темата, която вие търсите поне няколко такива, 3-4 такива книги, вие валидирате идеята, че тази ниша, тази тема има достатъчно книги, които се продават добре, и вие ако издадете книга, ще има читатели, които са готови, които търсят тази тема, например Puppy Training или някакво друго, каквото и да е. Ще има читатели, които да купят вашата бъдеща книга. Затова си правим проучване на нишата предварително. След това вече, като сме избрали нишата и темата на книгата, ние създаваме тази книга, като има няколко варианта да се създаде. Може би да сте си я написали книгата, вече да е написана, или първа да си я пишете сам, ако сте писател. Можете да създадете книгата с изкуствен интелект. Има много ChatGPT книги, които си има специален начин на писане с ChatGPT. Не трябва просто да се копи-пейстне и да се публикува книгата, защото това е крайно не е качествено. Има си начини тази книга да стане по-качествена, и бих казал, че основно книги с изкуствен интелект се използват в нон-фикшън литературата, т.е. не художествената, където се правят рецепти, гайдове, разни такъв тип справочници, които може лесно с изкуствен интелект да се създадат. И третият вариант, който аз силно го препоръчвам, е да използвате фрилансери, така наречените гострайтери. Това са специални автори, специални хора, които се занимават с това да пишат книги по задание. Вие казвате каква книга искате и плащате на този човек, и той пише книга за вас и ви дава авторските права, вие да я продавате. Съответно, наемайки такива автори, вие получавате в повечето случаи доста качествена книга, която е професионално написана, а вие имате право да я разпространявате и да я продавате в Амазон. След като книгата ви е написана, трябва да създадете хубава корица за тази книга. Можете да използвате отново фрилансър, което аз го препоръчвам. Има популярен сайт Fiverr, в който можете да намерите много специалисти, които ще ви направят много качествени корици за книги. Тези специалисти са от цял свят, работят онлайн, и вие можете да разгледате тяхното портфолио, да видите какво са създали до сега, как изглеждат кориците, които са направили, и да си харесате вашия специалист, който да ви направи вашата корица. Искам да ви кажа, че цените са доста приемливи. Можете буквално за 10-20 долара да получите добра корица за книга. Тази книга също трябва да премине през редакция. Отново използваме фриланс специалисти или специални софтуери, които могат да редактират текста след като той е написан. И книгата трябва да бъде форматирана. Това означава, че книгата от един обикновен Word-овски файл трябва да заприлича на истинска книга. Трябва да имаме два формата. За електронна книга се казва EPUB, а за печатна книга Paperback се казва PDF формат. Двата формата трябва да бъдат добре форматирани според изискванията на Amazon, така че тези файлове, когато ги качите в Amazon и когато отидат в печатницата на Amazon, те да са готови книгата да бъде напечатана по всички изисквания.
Има си изисквания да имате начална страница, съдържанието е в началото на книгата, после книгата е разделена на глави, заключение и така нататък. Това е самото форматиране на книгата. Винаги използваме специалисти за форматирането на книгата. Аз не познавам човек, който може сам да си направи форматирането. Най-вероятно има такива, но ще ни отнеме много време. Най-вероятно няма да е толкова качествено, колкото ако използвате специалист, който се занимава само с това да форматира книги. Качваме книгата в Amazon е следващата стъпка. След като всичко е готово, ние качваме, създаваме си профил в Amazon, kdp.amazon.com. Качваме книгата там, създаваме самия листинг, заглавие, корица, описание на книгата, слагаме си цени на нашата книга и честито, имате публикувана книга в Америка вече. До тук сте свършили половината от работата, която трябва да свършим. Остава останалата половина от работата ни, т.е. да лансираме тази книга, да я маркетираме, да направим маркетинга и рекламите, за да може тази книга да се продава. Аз общо взето така разделям на две части работата до публикуването на книгата, цялата работа, която трябва да свършим. И след това е втората част, в която започваме лансирането на книгата. Лансирането представляват действия, които извършваме в първите една-две седмици след като книгата е публикувана в Amazon. Ние използваме различни промоции, има free promo, paid promo, такива промоции, които намаляме цената на книгата или я пускаме даже безплатна, за да може тя да започне да се продава много добре, за да може Amazon да види, че тази книга има търсения към нея, че има интерес, тя да започне да се качва в чартовете по продажби и да набере една скорост. Ние даваме първоначална скорост, като я рекламираме по този начин, даже и безплатна, може да събереме страшно много продажби на тази книга. Говорим само единствено за електронни книги, не печатни. И това лансиране не дава също така добър момент, в който да събереме първите ревюта за нашата книга, когато тя се продаде в много бройки. Ние започваме да събираме ревютата, използваме различни методи за събиране на ревюта на книгите. Може да използваме специализирани сайтове, в които да получим ревюта, може да стимулираме читателите, които вече са прочели книгата, да оставят също ревю за нашата книга. И така вече тя е набрала лека скорост книгата, събрали сме първите си 5-10 ревюта и тогава преминаваме към рекламата. Това е PPC реклама се казва, това е рекламата вътре в Amazon. Това са книги, които се рекламират, за да може да излезнат по-нагоре в класацията, когато някой потърси някаква тема. И сега ще отворя да ви покажа с темата, която ние търсихме, Puppy Training. Ако потърсим, ето тук в началото виждате, че има 3 книжки, които авторът е платил реклама, за да излезе най-отгоре, иначе не би излезнал толкова отгоре. Тук първата книга също е спонсорът, също е спонсорирана, т.е. също излиза нагоре заради това, че е рекламирана книгата. Тази е по същия начин. В средата ще имаме отново ето спонсорът, това са книги, които се рекламират и най-отдолу отново ще има. Тук имаме даже видеореклама, ето човека е заснел видеореклама, която изглежда страшно добре, самата книжка, която ние гледахме, въпреки че самата книга не е нищо особено, но ето човека се е постарал в рекламите и виждате, че той изкарваше около $1000 на месец от тази книжка, която не е нищо особено, най-вероятно е ChatGPT книжка. Правиме реклама в Amazon, темата е малко дълга сега, за да ви обясня точно как се случва тази реклама, но ние плащаме на Amazon, за да излизаме под думата Puppy Training на първо място. И когато някой кликне върху нашата реклама, не когато се показва, когато кликне, когато натисне, тогава плащаме на Amazon за този клик и вече вътре потенциалният читател преценя дали да купи нашата книга или не. Ако и вие искате да печелите от продажба на книги в Amazon и да разберете как работи цялата система, разгледайте пълното обучение на KDP Academy. В него е показано всичко стъпка по стъпка, от избора на ниша до реалните продажби и рекламата. Линкът е в описанието под видеото.